Аз бях си ме убиха, но след това убиха този зад мен, дето ме уби, така че аз стоям горе пак. Единия наш, другия не. А? Тук що се родихме? Колко време имаме? Е, тук горе има трима май. Един го взех. Взех го и него, още един взех. Мама, има още един. Колко? Добре. Какво трима? Виждаш ли тук да има хора пред мене? Ми так, там някъде. Защото да знам дали е хора напред. Видя ли? Убит, убит, убит. Колко време? А? Идеал. Копале взех трима горе. Да, много хубаво го уби. Трябваше 5 секунди по-рано, за да съм жив. Да, бе, споко знам. Стана ли? Питам време колко е. Колко време?
Кукът се, бе? А. Ще си една, ама айде сега. Какво стана? Еми, да, ама така и така трябва да обиколя. Край! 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 Е, тък му идвахме за него, ама. Я го видим този секрет. Е, го, виж го. А, те къде са кисина, бе? Трима бейка ми яди, ето така, господината ми яди. А, верно е. Между другото, верно, твой камуфлаж, почти не се вижда. Да, бе. А? Ей, де да знам. Ема първата игра пак там беше. Е, тука, това е тука. Това е тука. Брат, първата игра, като беше с Вили, вие тука. Да, ама са отдолу. Нали, последните три, бе. Не знам. Нямам никаква идея вече. Ако са от тази страна, го слагате в последните три. Еми. По една страна, последните три. Аз бомба не съм слагал три игри, но сам само викам мобит. Останалото. А, вие колко човека бяхте отгоре в началото? Не, отзад имаше още 4 има бяха. Да, защото аз взех двама, не съм сигурен трети дали взех. Третия дойде отгоре, да. Ага. Значи Крисо взе, е той един я пиче там с черното и още един с камуфлаж, те тия тримата бяха. Ага. Тука бяхте трима ли горе заедно? А? Не, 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 и тримата бяха. И тримата слезнаха отгоре. И от тук си падиш от покрива, си падиш всичко, нали? Даже нас е много по-сложно да заложим. Ако си я заложим, тук е чиста работа. Да бе, ти сигнали, че ви сигава. Аз съм броя на самоубийство, аз ще умре. Така ли? Е, хубаво, айде, броя на една. Къде ли смърт? Юто, залагате си във вашата база. Аз забавлявам. Теории вече чувам. Ох, ти да се бъвля. Аз си знам, сме взели трите. Но сигурно, това не е проблема за 50 метра, просто си мисля като. Да, внимай шах. Аз горе колко яко взех трима, направо, само показвам си. А ти? Прескочих по града, я така. Да, сменяме. Еми, да. Теоретично, да. Само не го казвай пред Джок. Казвам.